Ако всеки в света разбираше биткоин, защото Киро Брейка не разбира биткоин, нека да ме поправи, ако случайно го разбира. Може ли да отговори? Аудиторията му да му търси отговорност. Аз няма да му търся отговорност. Киро Брейка за мен е, никой не е. Аз не му гледам канала, не съм патреон, не ме интересува. В момента го коментирам, защото ми вреди, защото човек, той човек ми пречи. Той човек нарича биткоин една пирамида. Защото той човек обяснява, че кеша е цар, кеша, който го изяжда инфлацията. Та според мен този човек, който ми пречи, той халха берси няма от криптовалути. Аз лично отговорност няма да му търся. Но неговите патреони, неговата аудитория, тя да го пита. А Киро, така да попитам, защото знам, че много ги чаткаш нещата, пък там има един чукундур, един пламен Андон, в прайса на оваже, някакво хлапе там, някакъв хлапак. Вика, Киро, я кажи, затъпи този пламен, затъпи и кажи сега, обясня пламен, какво е консенсус алгоритъм? Баз държа, че Киро Брейка не знае какво е консенсус алгоритъм. Няма си на представ. След това ще кажа, той план сам се прави неуважен. Използва някакви там английски термини. Добре, защо биткоин блокчейна? Блоковете са на 10 минути. Киро, знаеш ли? Обясня твоята аудитория. Аудиторията на Киро Брейка, който гледа в момента, да го пита, бе. Питай Киро. Бат Киро. Другарио Киро, някой пише в чата, че другарио трябва да се обръщам към него. Другарио Киро, споделете. Защо, след като много разбирате от криптовалути и знаете, че биткоин е пирамида, защо блоковете на биткоин, блокчейна, са на всеки 10 минути? Защо не са на 1 минута, на 2 минути, на 5 минути, на 100 минути, на 1000 минути, на 5000 минути? Що са на 10 минути, брат? Обясни, защо се хаби толкова много ток за купаването на биткоин? Обясни, бе. Обясни на твоята аудитория, образовай ги. Обясни им какво е един умен договор. Обясни им какво е NFT. Обясни как се прави 51% атака. Какво е нужно, за да направиш 51% атака върху Proof of Work блокчейн като биткоин блокчейна, и какво е нужно да направиш 51% атака върху Proof of Stake блокчейн като Cardano блокчейна, като Solana блокчейна, като това Ethereum блокчейна след мържа на Beacon блокчейна и така, Beacon чейна и така нататък. Обясни. И обясни най-важното все пак, защото там всичко тръгва, нали? Биткоин днеска съществува и такава революция, и такава невероятна технология, защото реши проблема с византийските генерали. Обясни на твоята аудитория. Твоята аудитория, която гледа в момента, или после на запис, питайте Киро Брейка. Киро, какъв е тоя проблем с византийските генерали, дето биткоина решава? Шегата на страна, ако вземе, аз знам, че той няма отговор на тия въпроси, абсолютно ми е ясно. Но ако вземе да ги гугълне тези въпроси, и ако вземе да разбере отговорите, нали, образова са, според мен вече ще му се промени начин на мислене. Но поради една или друга причина, той няма отговор на най-елементарните въпроси на тема криптовалути, и заради това емоционално гледа нещата, вместо логически, вместо базирайки се на знания, говори ала-бала неща от преди 30 години. Нещо като му се вдига много цената, значи е пирамида. Той се пълни глупости. Не работи така. Те са пирамида ли? Знаеш, че те са направи 20x за последните 2 години. А, те са та компания, та друга. Физическа болка, човек. Физическа болка. Не мога. Ако всеки по света разбираше биткоин, и сегашната макро такава макро environment, макросреда, цената на биткоин би била между 1 милион и 10 милиона долара. Аз съм на 100% съгласен с този твит. Ако всеки човек разбираше как работи биткоин, можеш да отговори на тези въпроси, които прочетох преди малко. Ако всеки човек разбираше колко долари са били напечатани през последните 12 месеца, защото Киро Брейка не знае, няма си на представа колко еврота се напечатаха от Централната банка на Европейския съюз. Няма си на представа колко долара се напечатаха в Канада, в Австралия, в Съединените американски щати. Алхабер сня, човека тия въпроси не си ги задава, камо ли че да знае отговорите. Та ако всеки човек знаеше отговор на тези въпроси, щяха да наливат здравата пари в биткоин като нещо, което да ги предпази от човешката глупост, човешката корупция.
информацията днес пътува със скоростта на светлината. Мигновенно пътува информацията. Но това да я разбереш не се случва със скоростта на светлината. Аз в момента говоря едни думи, някои хора ги разбират, други хора скажат, тос, чукундур, какви глупости говори, тос хора пак бе. Кой му е дал още компютър, кой му плаща интернета да стои там да плямпа глупости? Трябва да образуваме другите. Това е единственият начин, по който се случат нещата.